Някои неща са много глупа, а? Други пак съм тебе, не виждам така. Дириш си партньор, живота да е с тебе до смърта, но не търсиш ти живота да си в него след смърта. Блъскаш за емоти къща, за да си подсигурен, но защо глава обръщаш пред дома с кръв платен? Трупаш вещи и удобства, за да лесе ти деня, предаваш се на роста без да мисли за деня. Я фащай гората, е силен дуртка. Образоваш се достойно, залепен за интернета, но живееш ли достойно, за да радва се небето? Виждаш, че смъртта ни чака, всичкото и да ни отнеме, но оставаш си в мрака, без изобщо да ти дреме. Виждаш, че смъртта ни чака, всичкото и да ни отнеме, но оставаш си в мрака, без изобщо да ти дреме. То си му работа, хоро плашеш. Като крадец в нощта, идва деня. Идва на бати фарчот. Ще бъде като в новите дни. Не каяха и по компютърите седяха, влюбени в облаги и пари. Без чест, без бракове живяха. Ще бъде като в лотовите дни. Мъже с мъже, жени, жените спяха, пресисени от вино и храни. В аборти и къви ще се ляха, ще бъде като в Исусовите дни. Мнозина чудесата му видяха, но без масло лампа не гори. На тъмно неразумните заспаха, ще бъде как в Исусовите дни. Мнозина чудесата му видяха, но без масло лампа не гори. На тъмно неразумните заспаха, с женска душа съм се родила. Don't worry, be happy, че оставяма да дремна малко, релакс, релакс. От вярата ти има смисъл, дори когато си сломен, зато и словата е написал, за да бъдеш насърчен. Там намираш правилата за живота, светоста и в духа ти светлината се излива с любовта. Има смисъл от ракийцата. Канабиса, канабиса. Трива, трива ми дай намери. И оттам ти гледа разнат, връзках се не превъзнесен сам Христос, за да угаснат греховете в храм небесен. Вярата ти има смисъл, радвай се и тържествуй, в книгата те е записал със увереност, воювай. Бахта в заблуждение сектант. В Карлуко няма такива случаи. Време е да сложа в словата, време е да обясня живота, време е да сложа светлината в раните и смъкващи живота. Ракия на време, баци. Време е да стана в огън, време е да стъпча тъмнината, време е с кръста на Бога да пореса черното в душата. Времето е пари. Време е да събера сърцата, време е да обясним живота, време е да светим светлината и така да известим живота. Ръки на време, баце. От вярата ти има смисъл, дори когато си сломен, зато и словата е написал, за да бъдеш насърчен. От вярата ти има смисъл, радвай се и тържествувай, в книгата ти е записал със увереност, воювай. Сектант.